бяха артистите. Много хубава приказка представиха на гостите ни. Но нека сега да се представим, че нашите баби също са били мънички някога много отдавна. Как ли се изглеждали те и какво ли са правили тогава? Мама каза, че и баба била някога мъничка, че и тя не е можала да се облезе за мишка. Оле, колко ми е смешно, тази баба колко стара, дето сочила да гледа. Има мои се кара с късна рокля и децата баба била, баба сладка, че отзад и преди плитка, роклята е била малка, че отидала да учи с тетрадка и писалка. Оле, колко ми е смешно, тази баба колко стара, дето сочила да гледа. Има моли се кара с къса рокля и децата баба била, баба сладка. Косата на мама е светла и мека, ръката на мама е нежна и лека. Тя много не е много добър, даже когато не се кара. Но често до късно мама нямаше работи в нейната служба голяма. И само от работа ми се сумира с подвалите, като се кръста, когато цяла служба се връща. И показва косата ми с уморена ръка. Когато порадно ще направя така. Тя да не работи през целия ден или нека да работи, но нещо по мен.
поздрава сега. Теб обичам само едничка на света. Без тебе аз какво съм? Слънце без роса, очите твои мили са ясни небеса. Сърцето ти е пламък и извор красота. О, сладка моя мамо, едничка на света. И понеже празник без танци не може, време е за танц.
този чудесен поздрав, който ви подготвиха децата ви, стана възможен първо благодарение на тях, защото те бяха главните артисти, и после с съдействието на музикалния ръководител на детската градина, госпожа Конева. Сега ще ви поднесат и това, което приготвиха специално за вас. Благодаря, мама! Помогнете ли ти?